Масово тестване на Позитано 20, след като стана ясно, че социалистът Янаки Стоилов е заразен. Той е във Военно-медицинска академия в добро състояние. Стоилов е участвал в две масови партийни сбирки, пленум на Националния съвет на Позитано 20 на 13 юни и заседание на Градския съвет на БСП София. Веднага предприехме мерки да уведомим всички членове на Националния съвет и администрацията, които участваха в пленума. Създадохме организация. Събота и неделя непрекъснато бях в контакт с щаба. Те даваха към мен указания какво да предприемем. Както знаете, днес тестваме всички, които са участвали в това масово партийно заседание. Искам да успокоя членовете. Няма да оставим никого без грижа. Най-важното е сега да ги обгрижим. Нинова допълни, че никой от участниците в партийните сбирки няма симптоми.